Здравейте, аз съм Shadow Hexy, както виждате днес играме Stuntfest, това е игра, която е все още в алфа версия. Аз реших да я закупя, понеже видях, че има много потенциал в нея и че е адски готина. Освен това може да лодвате различни нива и да креейтвате. Но аз сега ще играя официалните нива и ще се опитам да ги мина. Така, тук за някои, които съм се сабскрайбнал, локални, нямам такива. Започваме с първото. Това са трите героя. Суиди Стан и бабата. Ще бъда с нея като за начало. Така, сега трябва да събирам тия... What? Как се управлява? Леле! Като самолете! Имам време и трябва да събирам максимално много коинс за това време. Ооо! Леле, не! Отнася! Мога да стана на кайма тук. Я да пробвам да полети. Не, койца! Добре, пъднах! Yes! Леле, бабо! О, мъртъв съм. Това ми е колата, чакайте бе. А, моля се движа. Не, тя умря. Все пак събрахме 7000 и това значи ще съм минал нивото с две палчета. Я да видим. Continue. Браво на мен! Сега се опитаме да направим един още по-добър рън, а именно да съберем 10 000. О! Браво бабке! Браво бабке! Леле! Кара се наистина много гадно. Газ! Това е напрегнато. Назад! Защо? Ой, леле мале, задната е много бавна. Защо? Там напред, бе! Леле мале. Леле мале, тая игра наистина е много кофти. Но е много яка. 8000. Чакай да не се хвърля тук, да стана на мелница. Признавам, че управлението е гадно. Оу! Дори повече от 10 000 ще успея. Назад. 11 000. Защо дава назад? Газ, бабо! Та стотинка е моя! Къде ми е колата? Финиш! Браво! Добре, успяхме да го минем с 3. Сега е време да се върнем и да продължаваме с второто Panic Flush. Така. Нека бъдем с там този път. Nailed it! 24 000 точки, фак. Нека пробваме с Суиди, която е с такова количка. Викинг в действие, what the fuck, holy crap! Не виждам! Дай, не мога да мръдна! Край, папке! Let's do this! Браво! Целта! Сега се спускам. А, не мога, защо не мога да се вижда сега? А! Дай бабе! Нямам повече право на движение. Добре, се пак! 272 000 коинс, това е много добре. Време е да пробваме и хай джъмпа. Така като гледам, имаме доста нива, така че ще има и за натам. Ще мога да направя поне още 2 клипа на тази игра. Освен това, след това ако пускат и нови, ще бъде още яко. Така, грандма. Оу май гаш! Аз директно скочих. Фейл. Момент. Така. Това антена ще така да става. Не знаех, че като цъкна директно скачвам. Тъй. Аз сега да... Леле, тук и препятствия ли имаме? Нещо турбо? Турбо няма ли да има? Чъмп, бабо! Ха-ха-ха!
Дай му! Консерва! Holy fuck! А, не! Няма такава игра, това е брутално! Тя тръпваме с Уиди. Аба аз реално сега май не съм си запазил някакъв скорборд. Уху, с Уиди! Дай моето! Дай сега! Леле! С... Странното момиче успяхме да спечелим максимален брой точки. Браво бе, браво моето момиче, браво. Само така. Може си най-грозна, обаче си най-печеливша. Поне ти признавам това. Така. Стой. Да се скържа джъмповете. А това момиче или момче бе, какви са тия звуци, дето издава? Айде. Айде спри. Направих си го. Да. Не, наистина погледнете как застана. Да, така. N12 накрая. Уху! Направих. Време е за Ragdoll Climber. Да видим. Мисля, че няма съм много добра Ragdoll, но все пак. Тук има малко препятствия. Тук има малко препятствия. Катка. Мек. А, мога да се бъгна. Мога да скатеря нагоре. Е това е. Фак! Дори първото палче не достигам! Трябва да се науча да завивам. Абе, количката още сали бъгна. И така се по принцип настрани. А сега! Йей! Пат! Сериозно? Падам! Бдъм! Пца! Даже не оцелих и колчетата. Хора, разбрах какво не правя като хората. Трябва да задържа контрола като скачам, а не така. То за това не ми става. Гледайте сега. Еле! Fail of the week обаче. Аз само нагоре. Без напред. Браво, бабе. Нип! Еми fail. Просто не знам, това не бе бива, но съм взел в скоците. Да, хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се играта да ви е харесала. Освен това, не забравяйте, че аз мога да справя лични нива. Не знам вие ако можете да правите, дали ще мога да ги играя, съответно ако някой от вас се закупи играта. Та това ще бъде всичко това видео. Надявам се играта да ви е харесала. Ако така искате да гледате останалите нива, харесайте този клип, поставете в един коментар и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че всички линкове към социалните ми мрежи има в описанието и ако искате, мога да ме последвате и там. Бори чак с мен, ще си в следващия клип. Чао!